Така, благодаря ви, че дойдохте и посетихте ферма Ботанична градина за водни лилии в град Плевен. Така, какво ви доведе в Ботанична градина? Или как стана? Аз ги доведе. А, така. Добре, а ви живеете в Плевен, а те? Те живеят в Италия. Така. Моята приятелка е българка и си от Троян. И де факто те пътуваха днес от Троян. Водните лилии са свързани също с йога, с символ на и на учителите от едно време. Да, точно така, да. Те са реално точно и аз имах щастието да се докоснем до националности на остров Бали и реално там е пак свързано с йога, с тези обичаи при тях. И при тях е тропическа страна, там е с много залегнато с водните лилии. Водното градинарство е много развито, защото там няма зима. Докато при нас има зима, че се отклонихме малко, всички водни лилии, които виждате, са харди или казано зимоустойчиви. Те са за нашите ширини и тук напълно нормално се живеят и цъфтат. И аз съм преподавател и по йога. Така че за мен това е райско място. И може да направим йога някой път. Ами заповядайте, нали, колектива, който участвате, заповядайте. Ще бъде, казано, един подарък към нас, защото ще ни уважите. Няма да струва нищо за вас. Хубаво е, ако желаете, не знам дали е възможно, или събота и неделя, когато, защото като ви кажа, през седмицата от 9 до 15 часа, тогава са отворени. Значи водните лилии след 16 часа се затварят. И сега този цвят, който получих ти, когато слънцето почне залязва, те се затварят. И ако правилно ги съхранявате във вода, утре сутринта, сега ще видите как сме направили теста, те се отварят наново. Така ще се отворят няколко дена, докато вече напълно се затворят и после вече се разграждат. А какво ви е вашето впечатление от фермата, от ботаническата градина? Красота. Огромна е. Ами, благодарим за вашата дума, огромна е. За нас е нещо скромно, което сме направили и в момента видяхте, правим и другите езера. Лека по лека, казах, че има много недостатъци, които ги виждаме. Трудно се справим с плевелите, няма голяма суша при нас, но плевелите наделяват над нас. И следват пътеките, табелите, кошчета и други неща, които лека по лека и те ще бъдат поставени. Което да бъде по... Ами, благодаря ви. Това е едно безкрайно богатство за плевенчани и хората, които минават покрай. Това, което мога да кажа, ще го допълна, което казах ти. Освен за плевенчани, това е единствената ферма и, ферма и ботаническа градина за водни лилии, водни цветя, водни растения в България. И реално ние допринесохме с капката на разнообразие и на разпространение в България, те водни красоти да отидат в повече домове, повече хора да се запознаят, както и ви. Защото всичко това е патентовано, това не са случайни водни лили. Всяка от тях е с сими, всяка е с документи. Да, вътре видях, това са шараните. Шарани кой? Да, и навсякъде има. Това е Колорадо. Колорадо. Да, шарани кой има вътре? А тази, която е бяло и розово там в края? Пом-пом. Тя е божуреста, аз си казвам божуреста. Видите ли, като божур. Божуреста водна лилия, която е с голямо, голямо обаяние. Голяма красота. Това предполагам от цял свят? Това цял свят, точно. Абсолютно, както казах, ти цял свят. И подбирал съм. Всеки цвят, всяка една е подбирана. След малко, нали, като продължим, ще видите и джуджетата. Джуджетата са малки водни листа с по-малки цветове, по-малки листа за по-малки водоеми или по-плитки. Ами, благодаря ви за присъствието, за посещението.
И дано това, което сте очаквали, сте го получили, и дано да е за вас едно голямо преживяване. Защото всяка една красота при правилните положителните хора е преживяване, което си остава, а още повече подаръка, който получавате. Подаръка сте и вие, такива прекрасни хора, и се занимавате с нещо толкова. Да, благодаря ви. На тези години всички ние вече, както ви сте убедени, не всичко е пари. Не. Ние оттам тръгваме тази една от нещата, и другото, когато направиш добро, то се разпространява и доброто се връща. Нека така да завършим. Позитивно сме, да. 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 А пък красивото прави красиво. На красивото то хората, които са положителни, те го оценяват. Предполага към добрини. Абсолютно. Благодаря още веднъж. До нови срещи.